Какво напазарувах за почти 100 евро? Това е смесен шопинг от DM, Fantastico, So Pharmacy и реших да ви го покажа на куп. Първото, което съм купила, са ето тези капсули на Lavazza, 30 броя. Пускат ги на много добра цена в Fantastico, между другото. След това за разходката ми с Лори, ето този Power Mix, който го обожавам. Също така купих череши, близо килограм, бяха около 4 евро в Студентски град. Има една много хубава сергийка, от която се купувам ягоди, череши, диня. Млякото на Лори използвам Тьопфер, защото то е най-доброто на пазара, лично според мен. Да, и Лори е съгласна. От DM сухите кърпички, които съм ви казала, че използвам за лицето си. Павловича мас, ние мажем с това и по препоръка на дерматоложката сега лятото редуваме с судокрем, защото все пак в жегите е по-опасно. Многократни пелени, които използвам да имаме в количката, когато пътваме. Сега предстоят морета, така че ще бъде много удобно. И също така най-доброто попадение, което купих от DM, Алекс купи от DM, са Water Wipes кърпичките. Да, знам, че са малко скъпи, аз много ги харесвам. Ние като цяло много рядко ги използваме, защото си купуваме линимента на Мостела и то е другото нещо, между другото, което е в пазара, но вече го използваме и не е в турбата. Та в DM имат 50% на Water Wipes и затова купихме 4 пакета на цената на 2, което си е мега добра оферта, като се има предвид, че ние не използваме всеки ден мокри кърпи. И последното е ето това гелче, което Алекс използва за почистване на лицето си. Последните неща от Fantastico. Един пъпеш, защото аз обожавам и сега в Fantastico запуснали много сладки пъпеши. Всеки ден си купувам по един маничък. И кокосово масло, което е без аромат, защото вкъщи готвим само с него. Вече наистина последно нещо, което щях да пропусна, са ето тези лепенки с цитронела против комари, за да мога да ги лепя на количката, защото все пак в момента влизаме в този сезон, а тя е все още малка и не е подходящо да я пръскам с спрейове против комари.